Нов модел на подпомагане. Така можем да обобщим насоките от Брюксел за бъдещата обща селскостопанска политика и свобода на държавите членки да избират сами как да усвояват европейските средства. С контрол от страна на Брюксел, разбира се. Комюникето се предвижда, че директните плащания, тъй като се получават 80% от субсидиите, от 20% от фермерите, определено има явно някакъв проблем. Той би могъл да бъде решен с таван на плащанията, с преразпределително плащане, с намалявания на плащания. Това са все предложения, които комисията казва, че могат да бъдат въведени. Тогава обаче въпросът е, като казваме задължителен таван на плащанията, задължителен на ниво Европейски съюз ли, или на задължителен на ниво страна членка. Ето тук ние трябва да имаме виждане по въпроса. Този документ, който беше публикуван от комисар Хоган, ние виждаме до голяма степен позитивната страна на това, което сме настоявали ние в нашето становище на земеделската общност. Основното ни искане беше по-голяма справедливост, запазване на структурата на общоселскостопанска политика. Виждате, че се говори, че тя ще бъде запазена. Ние приветстваме продължаването на директните плащания, които да бъдат необвързани с съфинансиране по първи стълб от държавите. Приветстваме също и упростяването на самата селскостопанска политика, да се намали бюрократичната и административната тежест. Това е едно от основните искания на Националната асоциация на зърнопроизводителите, но спорен остава за нас момента все още към този етап относно задължителното прилагане на тавани за прилагане на директни плащания за страните членки. Комисията възнамерява да смени този подход от непрекъснатото стриктно наблюдаване и аудитиране и преса по отношение на изпълнение на дадени изисквания, а по-скоро подхода да е вече към това отчитането на напредъка, наблюдението и действително към самите резултати, което действително е по-добре, отколкото чисто административно фокусиране в самата запетайка. Тази гъвкавост е много добра възможност за всяка една държава членка да адресира към съответните си проблеми, които има за решаване. Разбира се, в рамките на цели на общата политика европейска, но в същото време пък има известно притеснение от наша страна, доколко това ще се яви едно допълнително административно облекчаване, което да забави процеса на стартиране на общоселскостопанска политика. Според Националната асоциация на зърнопроизводителите, създаването на 28 различни национални плана за ОСП може да доведе до ренационализация на тази общоевропейска политика. Новости има и при така наречените зелени плащания. Те са директни плащания и плащания по схемите за управление на земите в стълб 2 – програма за развитие на селските райони, по-конкретно мярката за агроекология и климат. Комисията предлага, за да се опрости този модел, да се направи едно миксиране на тези мерки, така както трябва да е удобно за страната членка. И тук вече трябва наистина ние да си направим анализа, кои мерки са най-подходящи за България, но целта е да се опрости механизма по предоставяне на това подпомагане, както за фермерите, така и за администрацията. Съфинансирането на директните плащания остава въпрос в момента неясен. Ще има ли такова или няма? Знаете, че беше предложено такова съфинансиране на директните плащания, не само на селските райони програмата, защото в момента ние съфинансираме програми за развитие на селските райони. За нас като страна това няма да бъде добре, ако трябва да съфинансираме директните си плащания. Приоритета иновации категорично ще бъде подкрепен и в следващия програмен период. Тук говорим за европейско партньорство за иновации. Тоест, неща, върху които ние като държава по-скоро трябва да наблегнем, да се подготвим и да посрещнем в новата ОСП. Темата с миграцията също е залегнала в комюникето. Темата за управление на риска обаче също е заложена. Предвижда се да има една платформа европейска, където да може да се видят възможностите за съчетаване на частни инициативи, например за управление на риска, за страховки и така нататък, за да могат фермерите да направят най-добрия избор за тях като инструменти, които да им помогнат и да се справят с управление на риска.
През май следващата година ще е ясна финансовата рамка на новата обща селскостопанска политика. Приоритетите на българското председателство на Европейския съюз през 2018 година са миграция, конкурентоспособност и енергиен съюз.